Здравейте, подивите на YouTube. Сега ще ви покажа как се прави Ender портал. Просто свършим Ender портала. Когато го прави, пак съм с 1.6.2 и има такова в 1.6.2. Странно. Но това няма такива. Няма. Ще отдавна съм готова. Подождите, чакай се. Правите така. Заобгаждате го. Две купчета. Купчетата и тия купчета не са колкото един блок. Сега ще ви покажа. Ето, както виждате, това вече е цял блок. Така. Взимате очите и слагате. Не знам дали сега правям така някакви дъплата, гледате 100%, нали после чупите, не знам защо се чупи. После чупите произволно. После пак го правите едно по едно купчетата. Това на Survival е невъзможно да се направи. Добре, това така дадем. Така, после това така. Пак не става. Не винаги става хора. Не винаги. И ти сега целият клип само за този буклук. Значи ако искате да гледате доказателства, когато много малко време, гледайте часа ми ето там долу. Да, ето тук, точно тук, ето виждате часа, виждате часа, виждате го, да. Така, това беше тук, извинявам се. Виждате, да. Нека да продължим също пункта. Така, сега показа как може да откривате хората дали ползват или не. Така че. Като че ли си мисля да стане. С което вече е цял блок. Да. Виждате колко е малък. Това е почти... Печени пункти. Тук вече може да превъртите клипчето, защото с това няма да стане. Превъртайте хора, превъртайте, казах, чувате ли ме бе? Знам, че не сте превъртяли, защото ако чуете ме бе. Превъртайте. Само ще го разбрах. Че на тази смена също. Тази смена стане. Пак не става. Освен да направим и така. Так. Ако това не стане, вече не сме превъртете. Да, превъртете.
Ето го. Аз ще да го взема. Виждате, това е все едно падате в космоса. Космоса. О, защо паднах? Не иска. Някой ми звъни. Но няма да вдигна. Да, както виждате. Значи виждате си тия, той се увеличава кръвта. Виждате ли това? Ето го него. С точно и тия, той се увеличава кръвта. Да, той се увеличава кръвта. Точно си това. Ето, виждате. Да, виждате. Това е кристал и ето го даване. Това беше всичко от мен. Дано да съм помогнал с нещо и бай.